Хайде. Покажи стоката. Ей, Гендо, изтощена батерия ти. Няма, иначе не остане. Снимаш ли ти? Да. Дръсни с кибрита направо. Не може да направите. Снимай, не бойся. Става по-яко тук. Голям огън. Снимай ногой. Хайде. Айде назад още. Какво фръкна покрай нас, бе? Нещо Нещо фръкна тук. Камъни. Как е, бил ли? Ти паднал в земята. Тигана хвъкна. Айде бе, ела тук да ми затвориш и ти. Тигана, Дечев. Дечев, ела тук. Айде с помощник. Искаш си аз. Тото и хваща ли го изобщо? Трябва да скори, скочи отгоре и изравни. Не бе, като служат. Чакай, дай да я ударя да я изправя. Фаща. Давай, пускай. Айди. Аз не съм уби бокса. Ба, двете ги разцепи. Тинджерата се разпиля, Пука. Да. Аз не се искаш и двете да пална. Двете едновременно. Чакай ги тия, за да са майна. Ще са майни да я бъде от това. Да падне в колата. Му изтопа ми джала. На някакви кутии там на една кофа сложихме. Дай малко по-настай, случайно да падне в колата отгоре. Бах капа. Къде отиде другата? Кажеш да има още една змятане някъде. Бах кофата направи. Снимай я нагоре. Бая метна. Дай още снимай. Кофата е хвърляма малко, нали? Да. Малко. Тя е плесна са дългото, зато и. Иба, виж как я на... Ма този път сигурно ще го избочи. Чай да дам задна. Генди, просто сложи. Къде си тръгнал, бе? Кажи тук да те стъти гъма как тако. Не. Този път ще избочи. Това, какво ще ти взема по